72-годишният Диньо Минчев е обявен за мъртъв. След като приятелят му не можал да го открие, се обадил на телефон 112. Пристигналият на място екип в дома му само констатирал с документ смъртта. Взимаме го, караме го отдолу и почваме да го обличаме. В това време човека примъртъх галтачен. Оттам примъртаха устните му, леко и ната ръка. И веднага се обаждам на съдебния лекар. Той им казва, обади се веднага в бърза помощ, обаждам се. Отиват полиция, отива бърза помощ, взимат го и човека се още жив. Когато закарали мъжа в погребалната агенция, обаче се случва друго. И така, по ирония на съдбата, погребалният агент го спасява. А иначе, ако бях го оставил в камерата, той веднага до сутринта ще да умре. Плюс това, той е починал в 11:15 вчера. 100 смъртен акт, аз имам право днеска в 11:15 след 24 часа да го погреба. Съпругата на собственика на погребалната агенция останала поразена, а работещите там днес дори отказали да отидат на работа. В 18 часа отиват колегите да вземат човека, който, когато са го взели, наистина те казват, да, той нямаше признаци на живот, когато са го взели. След като го закарват до хладилната камера и преди да го вкарат в нея, тогава забелязват, че този човек има някакви жизнени функции. Към момента 72-годишният мъж е в реанимация в Сливенската болница, а състоянието му е тежко. Не мога да кажа за конкретния случай, какво се е случило. Знаме само, че пациентът е докаран, след като е бил взет от погребалната агенция, и самата погребална агенция е установила, че има признаци на живот, извикала е спешна бърза помощ и е докаран при нас. По случая болницата в Сливен е образувала проверка. Предстои да станат ясни резултатите от нея.